Коли само за да ме разбереш правилно, се замислих и май пак няма да ме разбереш. Това ще кажеш, че се изразявам неясно и неточно. Въпреки всичките тия лайна, мустията, която преглъщам от доста време, нямам обърканости след време. Много ще плачеш. Сега си мислиш, че това става за ядене да ти гърчиш. После друг път ще усетиш. Но както и да е, искам да ти кажа, че ако наистина изпълниш коректно това, което говорихме, и бъдеш така любезна и коректна да ми върнеш абсолютно всичко, което реално е отнето от мен чрез въвеждането ми в заблуждение, ще ти бъда благодарен. И дори няма да предприема законовите мерки срещу инспекцията по труда, които бих бил длъжен да приема, за да си защитя правата. Както искаш го разбирай. Просто ти казвам, бъди коректна. Не знам, по погрешка ли си се обадила в полицията, като щупи моята кола? По погрешка ли си се обадила в инспекцията по труда да се жалиш за неуредици, докато си била в болнични и така нататък?